Чефо, здравей! Здрасти, брат! Какво ще ни готвиш? Какво е това? Това е червена леща, но съм я кръстил чевска леща, понеже е червена и в същото време абсолютно никакво време не ти консумира да го приготвиш. Има чушки, моркови, лук и подправки вътре и много е важно да излееш водата след като свариш лещата и продуктите и после да добавиш подправките. Тоест това става малко като полусупа, полуяхния. По-скоро клоним към яхния. А що реши точно това да ни направиш? Защото само това знам. Това е самата истина. Аз много рядко готвя. Хубаво е да почнем с вода по принцип. Докато Дули ми пълни водичката, аз лека по лека ще се подготвя за прословутото рязане на зеленчуци, за което е хубаво да имаме две ръце, нож и желателно дъска, за да не режем върху масата. Така, тук сте ми подготвили много симпатични неща. Виждам, че има абсолютно всякакви подправки. Точно така правя лещата, с всичко налично. Директно, просто го карам на интуиция и винаги става нещо различно. Това е основата на готвенето според мен. А кога си готвил такава леща и за кого? Последния път. За себе си. Това не е ястие, което може лесно да консумираш с други хора. Има един специален заряд, който се образува в теб от нея. Не знам, аз ли съм оцелил така субстанциите вътре, че наистина става радиоактивно. Прибягвам и до синтетики от аптека, малко да си кротна червата. Няма да казвам лекарствени продукти, но има лекарствени продукти, които могат да ти ограничат към напъните. Значи, имаме моркови, както казах. Отново тук говорим за абсолютно произволно количество моркови, чушки и лук. Значи, това е основата на лещата. Всичко е как ти дойде и колкото имаш в хладилника. Дори нещо да пропуснеш, дори лещата да пропуснеш, пак може да стане нещо. Тук виждам, че са ми подготвени, както виждате, един лук, две чушки и 4 моркова. Продукцията не е била много удачна, но колкото толкова. Но това поне сте нацелили продукта. Това е червена леща. Поне има леща. Добре, ще започнем с морковите, защото те изглеждат най-трудоемки. Желателно е зеленината от тях да се премахне. Аз не бих казал, че имам огромни готварски способности. И винаги трябва да ви кажа, че за мен е важно едно нещо да е питателно. И аз не гледам неговите вкусови качества, а гледам единствено неговото съдържание на въглехидрати, протеини и мазнини. За мен това е най-важното. Да, винаги си някакъв много изпилен. Как го постигаш това? Общо взето от 10 години ходя на фитнес, лостове и така нататък. И то вече са се получили някакви натрупвания в мен. То не става за една година да се стегнеш, аре сега няма да ям гадори и ей сега ще стане. То със всяко нещо е така, бе, Дули. То не може от първия път с най-малкото усилие нещата да станат. А ти какво си, артист или контент креатор? На първо място обичам да казвам, че съм артист, защото това включва в себе си ти да си актьор, да си музикант, да си контент креатор. Много контент креатори нямат нищо артистично, което е важно да се отбележи. И те са ми най-любимите. А след като обелихме морковчетата, ние ще ги нарежем за някакви секунди, ще така подмием и чушлетата, или те са измити. Ай, си голяма работа. Хубаво е поне да махнем дръжките, понеже те ще създадат един по-такъв градинарски вкус, ако ги оставим в лещата. Желателно е да махнем все пак и тяхната вътрешност. Малко ще направя поразийка по пода, но вие сте богата продукция, ще се... Кажи ми, Чефо, печелиш ли добри пари от това, че си контент креатор, инфлуенсър и ютуб звезда? Веднага ти отговарям, нека само да пристъпим и към лука. Желателно е да му махнем и неговите люспи, да не го дадем в този си му вид. Аз съм намерил някакъв начин да се издържам и това да е в моето съзнание справедливо. Защото това е една тема, която много пъти съм засягал. За изключително ниското заплащане на артистите в България, от което мен ме боли. Но към днешна дата аз не мога да направя нещо конкретно, освен първо да намеря свое собствено спасение и на втора инстанция, ако мога, да променя останалото. А ако някой се промени посредством това, което създавам в YouTube, аз съм си свършил работа. Първото ми преживяване с тенджера под налягане. Това беше близко до смъртта преживяване. Имайки предвид, че
Не съм използвал преди такова нещо и директно тръгнах да правя една паста. И като обърках, като ния затегнах хубаво и то направо почнаха някакви фойерверки да хвърчат нагоре. Хвана го супер внимателно, занесло го в банята, там в душ кабината, там да си гърми. Просто беше супер неадекватно от моя гледна точка. А вие имали ли сте инциденти тук с хората, които ви готвят? Значи аз съм втория. Чефо, разкажи ни първото нещо, което сготви през живота си. Това е лютеницата на баба ми. Това е много хубав детски спомен. И най-голямото удоволствие си беше всичкото, особено доматито. Да го буташ в мелачката, да въртиш така, то да излиза. После на двора в големия съд се бърка с една огромна такава дървена лъжица. Ти умирисваш цялата махла. Веднъж като бях малък и като рязах лук, ми хрумна да си сложа плувни очила, за да не се сълзя. И това е гениално. Никой не го е правил. И наистина не ми сълзяха очите. Сега ще се насълзят. Няма някакво правило в нарязването на лука. Както казах, чефовата леща е позната с това, че всичко се прави на око, на усет и без някакъв особено голям замисъл. Добре, ти не готвиш. А какво ядеш? Залагам доста на плодове, на ядки, на салатки. И нещата, които си готвя, е или чефовата леща, или нещо на фурна. Някакви пилешки гърдички да си взема. И просто да стане някаква така бърза работа, бърза схема. Аз съм също такъв извратеняк, че нямам абсолютно никакъв проблем аз да закусвам основни неща и неща, с които по принцип хората обядват. Това са лещи, почвал съм си деня с филета, с пържоли. Абсолютно никакъв проблем нямам с това. Сутринта отиваш на фитнес или на йога и след това как минава денят ти? Ставам, значи започвам с дишането на Wim Hof метода. Това са всяка сутрин 15-18 минути, дълбоко коремно дишане, което е също с голямо оксидиране на целите ти клетки и е много, много е хубаво да започнеш така, защото това те ободрява страшно много. Така, чефовата леща е на път да започне да се приготвя, водата е кипнала и преди да сме сложили самата леща, преди това в крайна сметка продуктите малко да омекнат, за да може моркова или чушките да не вземат да ти хрупат. Там мога и по-скопосно да го правя по принцип. Но е така отдалеч. С това и много се надявам и наблизко и пожарогасители да имате за всеки случай. За по-радикални изпълнители като мен. Аз съм точно за кошмари в кухнята. Аз ще им направя най-рейтинговия епизод. Ема няма, ако ще ми се смеете, аз ще тръгна. Не може целият екип тук да се смее как слагам лук. Пък цъфнали та вързали. Хубаво е така няколко минутки. Това чудо малко да поумекне, преди да сме добавили лещата. Са, малко е хубаво да разбъркаме, то няма какво, защото те се разбъркват сами общо взето. Но в крайна сметка се направим на готвачи, нали така? Чефо, и 10 бързи въпроси. Театър или Ютуб? В момента, за съжаление, Ютуб. Фифа или матч на живо? Много хубав въпрос. Ай, Фифа. Сам или с екип? За съжаление, сам. 50 000 абоната? Или 138 000 абоната? 138. Занзибар или Дубай? Занзибар. Що? Защото там се чувстваш истински свободен и си с нахилени африканци, а във втория случай си истински несвободен с начумерени араби. Ракия с салата или бира с картофки? Ракия с салата. По-хелти е. Ракията е така една човешка родна амброзия и салатката пък е също много добре. Малки или големи? Големи. Дупе или цици? Май цици. Маскирания певец или господари на ефир? Господари на ефир. Сауна или Wim Hof метода? Е, Wim Hof, няма как. Самия Wim Hof казва, че ти се дрогираш на натурални източници. Защото наистина ти започваш ръцете да ти изтръпват, леко да така да се чувстваш замаян. Абе, доста си е готино, трябва да ви кажа. В смисъл ти си наркоман? Абсолютно. Аз обичам стимулациите от всякакъв вид. Това не го крия. Това не значи, че съм се превърнал в алкохолик, разбира се, но ме кефи. Добре, актриси или плеймейки? Това е гати въпрос. Чисто сексуално най-често съм привлечен, за мое огромно съжаление, от вторите. Значи си паваш по кифли? Старая се да не го правя, но се случва. Значи да обобщим, чефо, ти си бил наркоман, който си пада по кифли. Това е аз във вестник Уикенд ли гостувам в момента или... Е, гати и жълтите истории тука.
Аз се намеря на заглавие, усещам на вестник Шок. Наркоманът Стефан Попов харесва тунинговани жени. Абе, нямате ли тук аспиратор? Аз ще замириша тук. След това ще ти дам ветрило. Бил наркоман обратен. Благодаря. Така, между другото, няма какво да я бавим, червената леща. Само мисля, че е хубаво, така, хубав момент да я изсипем. Много е важно да допълня хора, че всички подправки, които ще бъдат сложени на абсолютно случайен и произволен принцип, ще бъдат сложени след като излеем водата. Така че, когато сложим лещата, има едно, може би, десетина минутки, в които тя малко ще, така, ще понабъбне. За това време и останалите зеленчуци ще станат пък съвсем в една подходяща форма за гозба и за консумация. И тук продължаваме да си вършим някакви други неща из къщата, докато тази леща стане. Кажи, трудно ли е да си инфлуенсър в България? За актьор разбрахме. Ами, моето мнение е, че няма достатъчно качествени присъствия в тази посока. Аз не претендирам, че съм такова. Ако се, трябва да се определя по някакъв сходен начин на инфлуенсър, бих се нарекал до някъде повлиятел. И аз бих казал, че по някакъв начин повлиявам някакви хора. Как гледаш на негативните коментари? Абсолютно вече не ми правят впечатление. Просто последните няколко месеца нещо се случи с мен. Толкова съм вглъбен в това, което аз искам да създам и това как да го подобря, че абсолютно ми е вече прескрачова. Много е трудно да се каже браво в България. Много е така неприятно да кажеш евала. Това значи, че да признаеш, че един човек е добър, че може и да е по-добър от теб. И това съсипва малките души, малките мозъци и така нататък. И е много по-лесно ти да се опиташ да го дръпнеш надолу. Му кажеш, а къде си тръгнал ти, бе? Ела тука, бе. Ела тука, бе. Ела тука, бе. И да го дърпаш и да ликуваш, когато той нещо се провали или нещо такова. За какво сега би казал евала на някой? Евала с 5 ръце и с 10, ако имах, ще кажа евала на Берго. Че в момента човека се кандидатира за шеф на БФС. Мен ме е срам от настоящото качество на българския национален отбор, на целия български футбол. На него му казвам евала с 17, не с 5, ми с 17 ръце, че има топките да излезе да каже, ето това не е окей, аз искам да го променя. Ето такива хора ме вдъхновяват. И заради такива хора, според мен си струва всеки да работи в идеята да подобри нещата около себе си. О, готови сме! Спираме котлона. Интересното е, че червената леща тя се разпада. Затова е важно да махнем водата, за да може в крайна сметка после да добавим и малко подправки. Хубаво е все пак и да оставим малко водичка, да не е тотално, нали, някаква сухоежбина. Да ви кажа, май ще ви хареса. Ще сложим и малко зехтинче. Нека малко да си. Така. Чубрица слагаме колкото ни е кеф. Кари слагаме колкото ни е кеф. Куркума колкото ни е кеф. А оцет може ли да сложа предварително? Много мъничко. Пушен червен пипер. Колкото ви е кеф. Джоджен. Колкото ви е кеф. Босилек. Нали знаете? Колкото ви е кеф. Млян бял пипер. Колкото ви е кеф. Чубрица ронена. И чесънче на прах. Това не е колкото ви е кеф. Милещата е готова. Значи в момента изглежда извратено. Но магията се получава, когато всичко се разбърка. Така. Консистенцията е много добра. Даже ще рискувам и ще те опитам първи. Чакай, последно. Тенджерата ми идва възголяма. Не си опръсках с леща, това е хубаво. Плейтнахме една солидна порция. Това е моето изделие. То се приготвя бързо. Изключително вкусно е, с много протеин. Изключително ефтино, защото вътре се съдържа леща, чушка, морков, лук, нищо така финансово консумиращо. И мисля, че определено ще ви пораснат мускулите, ако тренирате от това нещо. Чефова леща. Аз съм Чефо, това беше На котлон с Чефо. Приготвих ви чефова леща. Абонирайте се за канала на Da Studios и за следващите видеа. И задължително цъкнете една камбанка.